Точно такъв автомобил, който ще ви покажем сега, съм сигурен, че няма никъде в България. По-догоре екстри. Освен, че е много красива, е и много запазена колата. И защо си мислиме, че няма друга такава кола като нашата? Защото колата ни е 3 пъти S-Line, края на 2015 година, тройка дизел, 245 коня, колато, пълна сервизна история, а салона е просто уникален. Така както винаги салона е в безупречно състояние. Имаме електрически седалки, отдред, както отпред, така и отзад, паметни седалки. Електрически багажник, мултифункционален волан с пера на него. Имаме музика Bang Olufsen, автопилот, Instronic, навигация, камера за задно виждане, два ключа, печка. Следене на пътя, разпознаване на пътни знаци, сензор за дъжд, безключово палене, старт-стоп система, няколко режима на шофиране и както винаги панорама. Само срещу 30%, това са 3900 евро, спираш да гледаш и почваш да караш. Автокъща G-Auto.